Събуди се продължава с политика. Скандал и блокаж на комисиите в парламента. След 4 дни спорове, депутатите избраха съставите на повечето парламентарни комисии, но 3 от тях останаха без председател. Политическите страсти от пленарната зала обобщаваме сега. Изненадващо не бюджетната комисия, през която минават обсъждания за милиарди, а спортната предизвика най-сериозния скандал в парламента. В спор дали тя да се оглави от представител на Продължаваме промяната или на ДПС, бе намесен и държавния глава. По думите на Кирил Петков, заради обаждане от президентството. Замесено беше името на служебния спортен министър Весела Лечева. Някой или кой се обади на ДПС и на ГЕРБ и помолиха да се смени комисията на спорта, да не бъде Продължаваме промяната. Ако е дошло от служебния кабинет на президента Радев, няма да съм изненадан. От една страна, то отдавна е излязъл от конституционната си рамка. Нито ДПС, нито Продължаваме промяната успяха да съберат нужните гласове за председателското място. Спорът обаче продължи и извън пленарната зала. Бях поканен на разговор в кулуарите на Народното събрание от един от основните лица на Движението за права и свободи и бях помолен да се откажа. Беше в нашата стая. Те дойдоха с Кирил Петков. Беше чудесен разговор. Някой от президентството или от служебния кабинет по този повод да се е свързвал с вас. Радостин Василев, на вас ако ви каже, че сте Камила, вие ставате ли Камила? Ден по-късно отговорът на държавния глава дойде от Молдова. Очаквам българският парламент да произвежда закони, а не евтини интриги. Продължаваме промяната, върнаха топката обратно. Аз съм напълно съгласен с него и призовавам служебния кабинет да изпрати бюджета. С удоволствие бихме разгледали бюджета. Стриги ли са вчерашните обвинения или имате данни? Трябва да питате господин президента дали се обаждал на някой. Кандидатът за председател на спортната комисия Радостин Василев видя в основата на спора страх. Със сигурност госпожа Лечева трябва да бъде канена. Там има и начин, по който да се случва, и да бъде питана за актуални теми в областта на спорта. Аз си позволявах многократно да й задавам въпроси, дори по закона за достъп до обществена информация публично. Тя не ми отговаряше и може би искат просто да пазят в тайна някакви действия, които извършват. Това са по-скоро политически инсинуации, груби манипулации по отношение на замесването ми в моето име в определенето кой да бъде председател на тази комисия. И разбира се, това са откровенни лъжи. Спорът за спортната комисия ще продължи и следващата седмица. Същото важи и за земеделската. Единственият кандидат за председател, номинираният от Продължаваме промяната Иван Христанов, избра да се представи със свършеното като заместник земеделски министър на капитан Андреево по отношение на частната лаборатория за фитосанитарен контрол там. 400 милиона лева за 10 години, които щяха да потънат в един джоб, сега са върнати в бюджет. От комисията и получихме на унищожителния доклад. И най-тъжното, сами сте си извикали проверка, която, нали, установи хаоса и на всичко казане. Отговори Настимир Ананиев от Продължаваме промяната, но с процедура към председателстващия Йордан Цонев. Позволихте един народен представител, който призоваваше публично да се лъжат европейските институции относно средствата, да излиза от трибуна и да размаха своите емоции. Ако председателя за лъжи спира изказванията, някои народни представители ще го намеят. Повярвайте. При гласуването Христанов получи подкрепа единствено от Продължаваме промяната и Демократична България. Без председател остава и Комисията по правата на човека. Студиото вече е Даниел Лорер от Продължаваме промяната и заместник председател на Комисията по икономика и иновации. Здравейте! Добре утро! Сега видяхме отстрани как изглеждат нещата, но вътре какво се случва сега? Кадрува ли някой отвън политическите комисии? За интриги ли става дума? Инсинуации? Нека да вземем една стъпка назад и да видим всъщност какво се случва в парламента изобщо. Защото за българските граждани е по-важно да усетят сценария, който се развива като цяло. През миналата седмица видяхме първото действие на този сценарий и той беше избора на председател на парламент. Всъщност се оказа, че макар и в една трудна следизборна ситуация, избор на председател на парламента е възможен. И се появи една коалиция, която ние условно нарекохме коалиция хартиена коалиция, но дали тя ще е само хартияна или ще продължи нататък, предстои да видим. Та въпросната коалиция си избра председател на парламента. Тази седмица продължихме с комисиите.
Изведнъж се оказа, че има две комисии, които са проблемни, неизвестно защо. В крайна сметка, нали, комисиите бяха разпределени не както искахме, но и това няма значение. Ама тези комисии в крайна сметка поискахте ли ги, защото ДПС твърдят, че те са останали без да ги поиска никой? Напротив, ние поискахме едни комисии, които не ни бяха дадени, тези ни бяха дадени, ние ги приехме, в резултат на което ДПС си смениха приоритетите, решиха да не ни дават спортната. Но не това е важното. Важното е, че ние отново виждаме и в гласуванията за комисията, че същата вече оформяща се, работеща коалиция в парламента започва да взима активни решения. Първо за председател, вече има една коалиция, след която... това за комисии. Сега забележете още един интересен епизод, който се случва докато ние с вас си говорим за комисиите. Главният прокурор Гешев шета из парламента. Изпраща среща към всички партии. Да, изпраща покани на партии. Среща се с тях и след като той беше човека, който извади половин България на протест, всички ние заедно с президента бяхме на протест по площадите, той беше в един политически фризер известно време. Но сега неговият имидж се претопля. Защо излиза от този политически фризер? Каква е вашата, какво това е вашето обяснение? Това е чудесен въпрос и това, което аз се питам е дали той не е всъщност контактьора между тези групи, които оформят една бъдеща работеща коалиция. Не Сулман Паси и президента Плевнелиев. Легитимен въпрос на фона на неговите действия тази седмица. Защо точно комисията по спорта се превърна в комисия по раздора? Сега нещо много интересно каза депутата Станислав Атанасов, че имало чатове, общ чат, в който участват Кирил Петков и Радостин Василев, в който е ясно, че никой не е искал тези комисии. Комисията с децата по младеща и спорта. Има ли такъв чат? Какъв е той? Дребнотемие, което разсейва обществото от истински важните неща, които този парламент трябва да свърши. Избора на тези комисии трябва да приключи, той ще приключи и няма защо да се лъжим. Очевидно, работещото вече мнозинство започва своята работа и по избора на комисии. Така ще че дали имало чатове или няма чатове, няма абсолютно никакво значение. Явно решенията вече са взети там. Е, ако има чатове с важна информация в тях... Чатове с важна информация не би трябвало да ходят по медиите. Те трябва да си останат между тези, които са си ги обменяли, тъй като това е част и от парламентарното доверие. Ще държите ли на тези две комисии? Ще оттеглите ли председателските кандидатури? Това предстои да го решим на съвета на парламентарната група във вторник. А какви са нагласите? Вашето лично мнение според вас? Аз смятам, че ние трябва да бъдем отговорни, защото ние сме изпратени в българския парламент, за да подпомагаме превръщането на България в една истинска правова държава. Тъй като сме втора политическа сила, присъствието ни на председателски места в комисиите е един от малкото съществуващи лостове, с които можем да обръщаме общественото внимание към важни теми в комисиите, които управляваме. Кадрува ли президента отвън Народното събрание нещо, което се появи като съмнение? Това трябва да кажат партиите, в които има някакви съмнения, че има такива контакти. По-важното е консултациите, които трябва да се проведат при него. Но все пак Кирил Петков излезе на трибуната и заговори, че някой отвън, чрез обаждания, се е свързал с ГЕРБ и ДПС. Нека колегите от ДПС да коментират дали наистина президента им помага да правят избори за комисии, тъй като това било фрапиращ сблъсък и намеса в работата на институциите. Имате ли някакви доказателства за това, за да го твърдите или за да се прокрадва като съмнение? За да се прокрадва като съмнение в общественото пространство, очевидно има някакви индикации, че нещо подобно може и да се е случвало. Аз лично нямам такива и отново се връщам на началната теза. Това е дребнотемие, което разсейва обществото от истински важния дебат, който предстои. Понеделник обаче имате покана от президента за консултации. Получихте ли вече такава официална покана? Ще се явите ли? Разбира се, че ще се явим. Ние искаме да бъдем отговорен фактор в българската политика и президентската институция е тази, която трябва да обединява България. Ще поставите ли въпроса с комисиите пред него, за да се изчисти, ако има някакви съмнения? Не мисля, че консултациите за съставяне на правителство са правилното място, където да се обсъждат такива малки теми. Това, което е по-важно, е консултациите да минат в конструктивен тон, в гладък тон, точно както ги проведе и с ГЕРБ, за да можем да изложим нашите позиции и да стане ясно и пред българското общество какви са важните теми за България,
които продължаваме промяната, ще отстоява. Кои ваши позиции няма да отстъпите и ще настоявате за тях? Пределно ясно е, че продължаваме промяната има един основен мандат. Да създаде правова държава у нас, където не се крадат публични пари. Това е огромното желание на българското население, което ни гласува. И разбира се, да продължим с икономическите мерки за справяне с инфлацията. За това обаче ще трябва да търсите подкрепа и от останалите партии в Народното събрание. ГЕРБ първи ще получат мандата. Ще отидете ли на разговори с тях, ако ви поканят? Защото за контактната група не се явихте. ГЕРБ са най-голямата политическа сила и те ще имат първия мандат. Дали ще се явим на разговори с тях, ще бъде също решение на Националния съвет. И аз предполагам, че ние ще бъдем едни от последните поканени там, тъй като знаете, че ние многократно заявихме, че няма да подкрепим правителство с мандата на ГЕРБ. Неформални разговори обаче водите ли? Не водим неформални разговори. Напротив, ние много държим разговорите, които се водят, да бъдат изключително видими за обществото, за да няма никакви съмнения, че се договаряме, че си пишем SMS-и и така нататък. Но е изключително важно политиките, които ще поддържаме, да бъдат ясни. И ако ГЕРБ успеят да сформират правителство, ние ще бъдем конструктивна опозиция. Т.е. по политиките, по които сме съгласни, ще бъдем заедно с тях. Управлява ли се държавата чрез SMS-и? Пишат ли ви на вас SMS-и? Защото само за някакви чатове се говори и съобщения. Това са отново дребнотемия, които разсейват общественото внимание от важните теми. Държавата не се управлява с SMS-и. Всички политици си говорят. Ние сме на едно място това в парламента. Това става един привкус, че нещо остава скрито за гражданите, защото всички излизате пред нас и не говорите за компромис, конструктивност. Всяка една от партиите, нали, не визирам лично вас, и изведнъж се появяват едни или други политици, които говорят, че си комуникирате с SMS-и. Напротив, вие ни виждате всеки ден в парламента. Ние сме по кулуарите, ние сме в залата, ние скоро ще бъдем на комисии заедно, на председателски съвет. Имаме достатъчно места, където да се срещнем и да обменим мненията си вече. Заговорихте за една коалиция, която според вас се формира в Народното събрание. Сред тях обаче и Българската социалистическа партия, която доскоро ви беше партньор. Какво се случва с отношенията между Продължаваме промяната и БСП? Ние запазваме нашето отношение на разбирателство по определени политики, но става очевидно, че в този парламент БСП предпочетоха да подкрепят кандидат на ГЕРБ още при избира на председател. Те казаха, че са подкрепили парламентарната стабилност и така са предотвратили един риск да от конституционна криза. Разбира се, така ще кажат и както знаете в парламентарната игра всичко е въпрос на изпращане на сигнали. Този сигнал беше еднозначен, ние го чухме много добре. Всъщност и лидера на БСП още от предишния ден заяви известна резерви към Продължаваме промяната от трибуната. Не обвиниха ви, че им крадете и предизборната програма и успехи и техни си ги приписвате на вас. Знаете, че всички говореха за пенсионерите, но единствените, които направиха нещо за българските пенсионери, за българските лекари, за българските учители, беше именно правителството водено от Продължаваме промяната. Но бяхте заедно с БСП. Разбира се, бяхме подкрепени и от БСП, и от Демократична България, дори и от Има такъв народ до известно време. В крайна сметка, важно е кой върши нещата за българските граждани и мисля, че това не остана скрито от когото и да било у нас. Господин Петков обаче каза преди дни, че от тук нататък няма да счита партньор никого, който гласува за връщането на хартиената бюлетина. Знаем, че този законопроект беше въведен от БСП. Това означава ли, че хартиената бюлетина може да раздели пътищата ви от тук нататък? Изключително ретрограден проект. Проект, който е базиран на публичното говорене, че хората, видите ли, не може ли да гласуват на хартия. Всички знаем, че дори и най-възрастните хора сред нас вече са свикнали с мобилни устройства и могат да натиснят екрана с желания номер. Така че няма никаква технологична или електорална причина да има хартиена бюлетина, освен ако не искаш да върнеш всички онези лоши практики с чувалите с бюлетини от миналото. Това може ли да се превърне в достатъчно дебела разделителна линия? Това ще бъде много сериозен проблем за нас, тъй като ние твърдо вярваме, че машинното гласуване е гарант за честни избори, защото, а не пречка. Ако се стигне до втория мандат, вие неведнъж казахте, че ще разчитате на доскорошните си коалиционни партньори. Това означава ли, че ако БСП настояват за тази тема, няма да правите опити за разговори с тях, да формирате правителство, кабинет? Вижте, различните политики трябва да бъдат разделени. За нас е важно да знаем кой в българския парламент подкрепя коя политика. Хартиената бюлетина
е само една от тях, не бих я нарекал политика. Тя е ретроградно връщане на старовремски начин за гласуване, който е свързан с многобройни измами. Но за сметка на това има редица по-важни политики за българското общество, които ни тласкат напред, а не ни връщат назад. Като отношението ни към еврото, като отношението ни към социалната програма, борбата с инфлацията. С ГЕРБ гласувахте заедно. Тук имаме прилики с различни сили в този парламент и ние заявихме многократно. Ако бъдем опозиция, ще бъдем конструктивни. Ако във втория мандат ние сформираме правителство, по същия начин ще търсим подкрепа от всички тях. Какви са шансовете да се стигне до втория мандат и да успеете да направите кабинет? С настоящото развитие на нещата, ние вече виждаме, че дори ГЕРБ с първия си мандат имат възможност да направят правителство, тъй като имат известно разбирателство. Дали това ще го направят открито с техния си мандат или ще се случи с третия, предстои да видим. Значи, да обобщим, според вас ГЕРБ има шанс за правителство в коалиция с ДПС, БСП и Български възход, вероятно. Много възможно. Кои други партии смятате, че ще ги подкрепят? Това им е предостатъчно. На вас обаче има ли кой да ви подкрепи? Сами ли ще останете само с Демократична България? За нас е важно принципите, които представляваме. Ние знаем, че с колегите от Демократична България имаме много сериозна прилика на повечето принципи, които имаме. Те стоят подясно от нас в политическото пространство. Ние сме в център. Знаем, че и с БСП имаме сериозни прилики, специално по отношение на социалната програма, политика, която те се чувстват така собственически към нея. Предстои да видим новите играчи в парламента, Български възход, които за сега отказват да заявят позиция. По отношение на избор на председател, те заявиха позиция, ние сме със силния. Няма да предаване, който изберат там, се разберат, ние ще го подкрепим. Една от партиите, така че ще бъде интересно да наблюдаваме. Носител на третия мандат. Възможно е. Подкрепили. Възможно е. При трети мандат, който те носят, отново важно е каква коалиция се събере около тях и каква ще е програмата на такова правителство, което има желанието да управлява България в толкова трудни месеци. Финално, вие бихте ли били част от такава коалиция около Български възход и третия мандат? Не бих искал да взема мнение преди Националния съвет на партията да го направи. Вашето лично мнение? Моето лично мнение е, че ние трябва да сме отговорни, защото всеки български гражданин иска стабилно управление на страната, поне до местните избори. Тоест, бихте го подкрепили вие, ако зависи от вас, ще дадете своя глас на Националния съвет. На мен това ми звучи като една отговорна политика. Разбира се, не с цената на подкрепа на програма, която не съвпада с вярностите, които ние имаме. А от експерти или от политици да е едно такова правителство с третия мандат, според вас? Не мисля, че има съществена разлика. Благодаря ви. Благодаря. Ще видим как ще се развива ситуацията. Очакваме и във вторник да решите дали ще оттеглите председателските си кандидатури за двете комисии по спорта и по земеделието, които станаха повод за скандали и горещи страсти в пленарната зала. Благодаря ви много. Мой гост беше Даниел Уорер. Ние продължаваме. Вижте как.